това е геймплей на някаква си игра, не знам каква е тя. Това е бре! И колкото съм рапър, поне съм Чаго Джиката. Ой, добре, аз не съм Чаго Джиката. Баска да знае как всеки ден си надувам симфония в кърчата. Значи, Баска, внимавай утре! Спокой, но... А защото тази Баска е той се натити с порус, ако стави с сини очи. Човек, ти да не си хванал фъски. Ти представяш се верно да добре някакви фъски, човек. Толкова е хванал фъски, към ти се самоубием. Това не е управление, да. Покуски ми трябва тук от това да идиот. Да, а погледи, Алекс, не може да гре и вечно. На това да се гре! Това ми гре да е въпростията, аз не го чувам даже. Отпужи се усите. Отпуши ги, да го яко. Имам чувството, че ти набравя два тели в ушите. Хе, чакай бе, как си сложи тели в ушите този човек, бе? Слушалките! Ай, какво на първия човек? Как не стига вас по пътка? Едва ти пиздец е грозен. Представя. Я подай грозен при банка, че идва да изите на правата уста. Това не го мога. Павко, не видеш па? Това пачи. Това правиш, защото си професионален на пачи. Павко, кажа това. Не, трябваше да се както пияница в по-дъп. Айде, не дъп, а стоп. Баско, колко тъпи не спи? 3-4. В момента се гоним с снега. Гоним двойката, да. Така да погледна празните бутилки, абе, там той има 9 бутилки, бе. Баско е пиян, бе. И горът съм пиян, бе. Ей, това много мраво. Като поднесе тук колата, после е един час на мутро. Ей, така ще... Я нека я проверим. Лил. Обновление маршрута. Ако ти на руски ли си го сложил? Ага, не още друг език. Не можа да си го сложа. Няма ли английски? Нямаше, уж играта пише на български, да, ама обаче то се оказа на руски. Не, да си пробата. Да, лъжат хората само. И добре, то път не се забихте с това. Та играта сигурно е с някаква бедна графика, не? Не, средно качество, аз игра на ниска графика и пак това. Защото иначе на висок ще ми засичаме. На следващем перекрестке налево. Поверните налево. Опа.
А вот этот позор на хлеб, когда мы на его тут было. Во, нахуй. О май гад! Диспетчер 11, всем патруля, мадам. Ищите форт. Водитель ранее задерживался за нарушение правил. Немедленно остановитесь. Диспетчер, нарушителя последний раз видели там, где я нахожусь. Вас поняла, Адам. Продолжайте поиски нарушителя. Остановитесь немедленно. Баска в упор на цели. Немедленно остановитесь! Я мало мехфон это... Диспетчер, я понятия не имею, где сейчас находится нарушитель. Вы едете в неправильном направлении. Развернитесь. Диспетчер, мы упустили нарушителя из вида. Нарушитель скрылся, повторяю, нарушитель скрылся. Вас поняла, Адам, продолжайте поиски нарушителя. Можешь говорить, что прямо си? На следующем перекрестке... Вас поняла, один Адам 6. Вы едете в неправильном направлении. Развернитесь. Баску, ты не питал пусти его, чувак. Ты что пустила? Ты не питал пусти сейчас, по-моему, пиранка. Что ты понял, пустила на силу? Че за мама фан пулится-то? Диспетчер, я понятия не имею, где сейчас находится нарушитель. Вас поняла, Адам, продолжайте поиски нарушителя. Даже вы бред, не. Че мэкфану... Это один, Адам 6. Вижу вашу машину, начинаю преследовать. Второй сломал. 204, Адам 6. А вы не там уехали? Ну, нам тут пустая игра, если вы думаете, что вы там на русский у вас. Остановитесь немедленно! На место назначения осталось 3. Диспетчер, я понятия не имею, где сейчас находится нарушитель. Вас поняла, Адам, продолжайте поиски нарушителя. Прижмитесь к обочине. О, Саша просто попали сколько на табаке. О, не. Фанала полицията. Фанала полицията. Я ти глоба, така какви си тия 56 000, аз го съм наперо толкова, но просто си кажа като хората. Не. Аз съм прегазвам няколко човека. Не, жената не. За щастие хората са оцелели и само блъснах двама трима. После минах в една банка, взех банката. Взех и банката, да, верно. До места назначения осталось 2 мили. Баско, по принципу, човешки живот е много пари. До места назначения осталось 1,5 мили. Той ти каза, че съм газил хора, бе, аз боснах някакво коли. А, и след това няколко хора си газил. А, мога съм го казал, там. До места назначения осталось 1 миля. Искам да видя, ако те блъсна с всичка сила, колко пари ще паднат от тебе. 5 сотинки. Това е легендарен блъсна. На следващите перекрестки направо. До места назначения осталось 1/2 мили. Не там, а тук не попадне. Един лек поне да падне там като легендарен блъс. Какво? Един лев ли? Да. Няма как да стане. Вы прибыли к месту назначения. Вика, что на тия милените малките? Ааа. Бач, да, играл нищо, че от 2008, ама пак имах
поне хубава играта, а графиката в смисъл. Значи от 2008-2010 са хубава игрите, в смисъл графиките. Ти да видиш сега игри, какви графики имат. А доброто, не ги знам. Макар че тази игра, ако излезе, сега е още една версия на... Аз това съм мисля да си взема Xbox, защото са някакви яки. Да, за Xbox... За Xbox всички игри мога да си играеш, защото там поне няма такива апдейта, ама сега като излезе Xbox с новия и гледа какво става, няма да... Всички ще искат да си купат такава и то няма да има никой на... Знаеш. На линия в нормалния Xbox. Да. Ама не се сещаш, нали се сещаш колко ще строя сега новия? Над хилядарка човек. То новия Xbox, как се казва, че е Xbox One? Обе Xbox One сърква безкрайно много, се показвам, че вземете си ти S4 по-скоро. Да, тук гледах, че и на интервюта на Machinima също му казах, че нещо Xbox много, много са гадни били. Купете си ти S4, бе, нубове такива. Ма, аз точно това... Това ще правя 2-4, ще добия глата, бум глата, бум глата. Точно това се опитвам да ти кажа. Ама то, виж, точно, що нема Xbox One да припечели толкова много хора, то те такова, че ще остане в... Да, аз казвам, че Xbox One не се попрекли S4, ти такви си на момче. Ако ти ме слушаш въобще, значи ме разбереш, викам, че Xbox One няма никакви хора да припечелят така. Да, не съм. Знам. И ще станат на... Да, в мен си съм усилил слушалките и слушам как комбите тук са станковете, ама се тая. И в момента... Ами има една наречена Option, само да се казвам. И в момента викам, че 360 ще остана с повече хора. Пръскам, аз обичам много да преръчвам. Днес, когато искам се вземе, за да играе тая DualShock Infinity малко от Call of Duty-тата. Аз искам да си взема Xbox-а. Не, все пак имаш ком. Искам си взема Xbox-а да играе хора. Еми, и това ме почнем се жвици. Shit! Fuck! Fuck you, Chuck! Fuck you! I almost died! Ти предлагам да таковаш, аз си предлага... Добре си вземи компютър, защото Xbox аз съм мисля да си взимам. А пък като играем, а пък на компютър поне можем да играем и тримата да си вземеш. Не да, ама че Xbox-а по ми радва, некои радва ми очите, човек. В смисъл, да, на Xbox-а до някъде е по-хубаво. Аз няма как можем да играем и тримата, това искам да кажа. Васко, нали беше умер по да игра на Xbox-а, какво ще кажеш? Аз на Xbox-а съм се навил да игра на Forza-та. Не, аз на Infinity и на всички други игри. Ама, нали знае, че това BioShock не е мултиплеер? Да, бе, знам, че той знаеш, че има играта The Last of Us, ако я знаеш тая ред, я бях казал. Да. И тя е много хубава. Също и тя е хубава. И това си играта. Deadpool, мисля, че има за компютър, не мисля, има за... Deadpool има за Xbox. Да, за компютър не знам да има. А, има и за компютър. Ма, не вярвам да ще тръгна. Не мога да тръгнеш, ако направим на моя графика. Ами на мене аз трябва да пробвам BioShock даже. Ти гледай, тази Infinity-то. Да бе човек, то ми кута се сърди, че обстановката се сменяла. Преди беше под вода, сега във въздуха някакво. Аз му и към, нали това е най-интересното. Да, сега ли ки излезе нов BioShock, ще бъде... Не знам къде. Но... Ако бъде нов BioShock, сега ще бъде така на сушата, някакъв средновековие. Не, под земята човек. Да, може по земята. Не, това е по земята. Този другият BioShock тук мога да бъде в точната, не съм сигурен. Е, поне взех един свестен дрифт с тази план. Да, че Васко, те се стремят винаги да говорят за миналото, защото забелязвали си какво ти стари пистолети слагат. На кое, на играта? Да. Стари пистолети, стари пистолети. Ами, защото надеж, че играта, в смисъл, разправя се за по-стари времена. Ти повечето знаеш историята на BioShock, аз не знам. Да, бе човек, аз точно с това говорех. Така че не е много реално.
Е, да, са по водата, някакъв човек там, който с бормашина ти пробива, те пробива тебе, то това е малко нереално, не? То, това е реално, такава бормашина има. Такава бормашина първо излезна от робота. Да, ма, това някакво, на мен ми се струва много нереално, или път да е такова, да е електричество от човека, с някакви таке заради. Електричеството това, електричеството това е... Да се знае, то Сашо мога да генерира, Сашо мога да генерира такива неща, той и такива сили на млекцето. Той мога да генерира такова оргазъм в момента, и ерекция. Много се е възбудил момичен. Не съм се възбудил. Той е подемателния марш от Лорда Танис. Тоест, аз това клип, че ще го направи интервю за няколко си игри, ще направи интервю на геймплей на игра и някакво такова. Тъкмо ще видиш играта, за който става въпрос. Абе, това е. Тест Драйв Unlimited. Ищите 11, всем патрулям Адам. Ищите Форд. Водитель ранее задерживался за нарушение правил. Скри се, не. Бей хасно. Баско! Ко? А на PS4 кому да игра, бе, човек? Кое? На PS4 кому да игра? 1-1-6, говорит диспетчер 11. Прекратите поиски и возобновите патрулирование. Повторяю, 10-16 и 10-1. Я тоже не что? Он не мог далеко уйти. Шестой. Слишком поздно. Нарушитель скрылся. Диспетчер 11 всем патрулям Адам. Возобновить патрулирование. That was a bad idea. Абе, ти пияни си да караш така, бе, чиче! Така, някой пищи и то са шевролето на моя кара. Гледай го. Не, че аз много мога да карам. Ти не смехнал това, минал човек, дето само пищат и клекни. И ставшва играта за някакъв. Това, тя песните на Got Edition. Got Edition. Абе, човек, това беше супер смешно. Значи, леко на средата, някакви супер песните се чуват. Това е брутално, бе. Леко... Да, бе, това бе, гете брутално. Да микшираш коза с музика. Да, особено... Коза и Тоби Търнер. Коза и Тоби Търнер. Mm-hmm. Значи, това може би... До сега... съм слушал, ама как да ти го обясня, малко ми звучи странно. Защото и Тоби Търнер звучи като коза. По някакъв път. Да. Явно е голям фен. Козата ти мирише на контакт, Сашо. А, не. Не. Че като стофирам, още ме ударих се. Защо не го напишу, когато беше тук мамко му? О. А, не, се гониме, шаблет. Абе, аз какво гледаш, ти няма да знаеш. Ами още ако карат така като пияница, май не мога да стигне. Е, това даже е права, трябва да го настигне, по-бързо сте. Надой си нитрото, Дашко. Няма нито в тази игра. Поне за сега не знам. Да, настигам го точно на завоя. Добре, ще изпревари на завоя. Малко ще отидем е така уясват от Бог. Не да прави дим, бе. Не. Дами господа, той не мога да дръжди. Дами господа, колата ще взема да поведам. Нищо пише GT на нея.
Боби се съжалява, защото тази кола не струва. Не да си вземеш от бушката. Смени акуматора, вземи си от бушката. В смисъл, аз ще си взема зома емблемата GT, ама ще остана Форда. Форда ще остава. Натка. Няма да е. Правим цигани са. Все пак се знаят, че това е таратайка Форд. Да. Поне в играта да е таратайка, защото има гадна... гаден хандлинг. Брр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 рrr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 r
Мислим да спирам клипа, много дълъг става. Може да ни гледате следващия път. Когато ще